Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Както виждате, днес ще пробваме португалски сладки. Лакомства. Тъй като се намираме в Лисабон, Португалия. Точно така. Моят рожден ден, който беше вчера. Благодаря ви за... Който беше вчера, днес е последният ни ден. Спри да взимаш видеото! Решихме да направим това видео, няма как да го пропуснем. Също така линк долу в описанието ще има за останалите държави, които сме правили. Словакия, Германия, Гърция и това сега. Искаме само набързо да отбележим преди да започнем, че купихме неща, които за нас са специфични и се извиняваме, ако някои от нещата може да се срещат в България. Аз предлагам да започваме с първото нещо. Да, което... преди да отбелеем. Вече кой ден подберете? Една седмица си хапваме вкус. Да, няма да показваме парета. Искам да започнем с ето това, което не знам как се казва. Колко знам, вътре е крем брюле, нещо такова. Не знам. Във всяка една сладкарница по центъра, като цяло в града, ги имаше тези сладки. Опа. Но това по средата не знам какво. Да. Нещо подобно на крем брюле. Но е хубаво. Да, хубаво. 10-10 му дам. Започваш добре. Аз му давам 8,5. Може да поеме този йогурт, който е с кокос. Да го пробваме и между време, докато едем и другите неща, се взимем от него. Попълваме, момчето ми. Йогурт с вкус на кокос, който никога не съм виждал в България. Така че нещо различно. Не си пробвал йогурт с кокос. Аз не мога да усетя вкуса на това. Как бе? Това е кисел мляко. Е, кисело мляко с кокос. Не се усеща много кокос. Аз пък го усещам. Пише саламе де чоколаде. Добре, чакай това да оценим. А, да. Шоколадов саламе това. Аз това му давам 10-10 много, понеже много интересно. Много свеж вкус има. Ако видите такъв, където и да било, дори в България, вземете си, най-вероятно ще ви хареса. Ами, ти му даваш 10-10, аз му давам 7. Добре. Еха, какво е това? Ядам ли сам? Шоколадов саламе. Не шоколад. Пише саламе де чоколаде. А. Айде. Изглеждаш по-твърдо. Да, на пипане е много твърдо. Да. Това е все едно, да си надробил бисквити. Да. И си ги смесил с шоколад, след това си ги замразил. Интересно е. Колко му даваш? Дяш малко. Ти го изяде това. Така си йогурта е супер. Давам 10-10 много. Значи на всичко ще дадеш 10-10. Много ми харесва. Хубаво, и аз му давам 10-10. Айде и това. Да. Това са някакви хапчици с шоколад отново. Пиши cornflakes, cobertos con chocolate. Коп. Ама ти научи по-тогава. Не дам. Cornflakes с шоколад. Май, много твърдно. Като китката в България. Да. Много е вкусно. Да, много е хубаво. 10 от 10 аз. И ти пак. И аз така. Това е нещо с плодове. Виждам стафиди. Това е като рол барче. Малини. Да, някакъв вид барче. Или бисквитка по-скоро с плодове вътре от нея. Ей, вижте, даже са в такива опаковки. Ами, значи аз ще си взема отдела. Да, ми си една. Да, те и в България има... Една такава има 150 кулъра. Че вижте, вътре са две. Бисквитки. Да. Това нещо като белби, така. Той има стафиди вътре. Има плодове и отгоре има някакъв топинг. Бълба. Окей. Ама... Със сигурност няма да му дам 10-10 обаче. Да. Не е нещо, което е така, ще си го купи и ще го ям. 6-10. Да, и за това смисля. Да. 6-10. Сега искам да пробваме. Ето тези бисквити, които вътре са с пълнеж от малина. Всички са яки. Да, ял съм нещо подобно, просто под различна форма. Ти сигурно си ял. Да. Нищо особено. 96 грама. Не 100, 96. 5 от 10. И аз така му дам 5 от 10. Ето тези
бисквитки, които са с доста коледна опаковка. И те са много манички. С черен шоколад са покрити. Много скоро. Десет от десет. Да, и тук съм 10 от 10. Това не знам дали е сладко или солено всъщност. Може вътре да има пълнеш шоколад. Ето това нещо. Между другото в Португалия забелязали, че не е толкова скъпо. Храната не е толкова скъпа. В магазините да, но навън да излезете да ядете е скъпо. Ма това е просто е двойно. Примерно една салата Цезар, чакай не пробвай, една салата Цезар е 10 евро. В България 10 евро. 9-10 евро, в България около 10 евро, така че е двойно на това, което е в България. Но в Lidl, например, е в Lidl дори, нормално. А смисъл в тези големите супермаркети, цените са дори по-ниски на някои продукти, от колко тези в България. Така и покажи. Тези са в много интересна опаковка. Увити са. Право са сладко е това. Вътре няма пълнеж. Това вау! Много странно. Много е странно, аз чакам да има пълнеж. Самата обвивка има лек вкус, не е много натрапчив и леко сладко. Не е нещо, което би се попил. Може би с кафе. Но не съм виждала такова. Да, ясно съм. С кафе, примерно, би било много, много чай, приятно. Да. Кафе, чай, нещо такова. Най-вероятно са точно за това. 7 от 10. Ей, айде 7,5. Смрад направи. И това е последното нещо, което ще пробваме. Това са като мини оризовчетите България, като се сещате. Мирише? Вау, много силно миризма. Сега тук с вас ще на басилик и маслини. Ето. Първата е ясна, като мини оризовчетите. Виж обаче. Това е силен. Това нещо се чува по някакъв път на ден. Следно има някакво бедствие. Мирише много силно, но няма толкова си вкус. 6 от 10. 5 от 10. Най-много това, което е като KitKat. Да, то това е ясно, ма... Добре, айде топ 3 ще дам. На първо място е това. След това е тези бисквитки, много ми харесаха. И... това също ми хареса и този салам. Къде отиде? Салама. Ти изяде ли го? А, ето го. И салама е много хубав. Това слагам в топ 3. Това. Да. И кое друго? Не знам. Не, това е най-вероятно, да. Макар ще бих сложил и йогурта с кокос, понеже на мен много ми хареса. А, ти го забрави, не ли това е йогурт? Това беше за днешното видео и нашето мнение за португалските лакомства. Може да ми пишете долу в коментарите дали сте били в някой град в Португалия, какви сладки вие сте пробвали, за да видим кое сме пропуснали, да може следващия път да го опитаме. И че не е да кажеш? Не. Освен да дадете палец нагоре на клипа. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Също така може да ми последвате в останалите социални мрежи, които ще бъдат долу в описанието. Може да се абонирате за нашите канали, които ще излязат на екрана. И ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Love you guys! Peace!